Още един. За мен е чест, че днеска тук са винарски изба за Крей. Това е една от емблематичните изби, защото те, освен че правят вино, те правят вино с характер, с мисия и тя ще разкаже повече, така че добре дошли. Добър вечер и от мен. Да се представя, Татяна Стефанова се казвам. От доста години вече работя в Заграи. Ние се намираме на 30 км от Пловдив, точно в зоната на Мавруда. Имаме общо 1200 декара лозя вече, от които 65% са Мавруд. Мога да кажа, че тази вечер дегустацията може да я наречем и вечер на Мавруда, тъй като имаме само едно вино, което не е от Мавруд. Ще видите във всякаква форма, с всякакви лица, включително и бяло вино от Мавруд. Бялото вино от Мавруд беше един от първите ни експерименти през 2007 година, когато след първите 2-3 реколти видяхме, че Мавруда не е никак лесен за работа. Сорта не е чак толкова благодатен по този начин, като натовареност, като цвят. Много трудно може да се достигне този момент на озряване, особено в годините, когато все по-бързо гроздето озрява като захарност, а все по-трудно това се съчетава и с фенолното озряване на танините на вината. И още тогава ние започнахме да търсим начини да се справяме с дивия характер на Мавруда. Едното нещо беше да направим бяло вино, защото решихме, че по този начин няма нужда да го чакаме да озрее съвсем. Трябва да го оберем по-рано, за да има по-добра киселинност и за да не е обагрен сока. Бялото вино от червено грозде се прави като веднага се отдели сока, на самоток го отделяме ние, без да се пресова гроздето, за да не се отцвети, защото сока от ципата много лесно се отпуска в сока при всяка една намеса, пресиране. И трябва да го отделим веднага, преди да са започнали допълнителни ензимни процеси, които в хода на озряването се случват с гроздето. Имали сме реколти, когато по-късно сме брали гроздето и много по-трудно съхраняваме белия цвят, така да го кажем. Характерното за белия Мавруд, типичното, което го отличава от белите вина, е ниската киселинност, защото той не е бял сорт, където имаме по-високи киселини и търсим една свежест и аромат. Тук нямаме атрактивни аромати, като на белите вина, но имаме много различен балансиран вкус. Една сладост дори, която се хареса, мога да кажа, още първите години, когато излезе на пазара, и си намери почитатели това вино. Общо взето в началото моето наблюдение беше, че хората, които не пият бяло вино, по принцип харесваха това бяло вино, защото е по-балансирано, по-меко, заоблено и сладко дори стои на вкус, без да има остатъчни захари. Това е точно заради по-ниската киселинност, по-ниската таниновост, то не стои с ципите, няма екстракция и е много подходящо да се пие без никаква добавка на храна, мога да кажа. И в същото време пък може да се консумира заедно с много разнообразни храни, от салати, предястия, всякакви и рибни, и сирена, и паста. Общо взето аз, понеже в години така преминах повече от червено към бяло, като консумация. Може би си е характеристика на егенето, не знам. Но мога да кажа, че с всичко може да се пие бял Мавруд. На здраве! Сега следващото вино, което ще опитаме, понеже ние
така Мавруда като сорт ни е на сърце. Работим и с български дъб, като с българския сорт смятаме, че е добре и ни е важно за мястото, да подчертаем характера. Другото, с което последните години доста работим, е памид, също български сорт. Предполагам и с него сте запознати. Тая вечер ще опитаме памид and more, което е памид с малко мерло. Също класика за България. Едно време нашите дядовци всички са правили този купаж. Интересното за това вино е, че го правим... Аз така почнах за него, защото там има повече за разказване. Има работа с бъчви. Памида ферментира... с каци. Памида ферментира в каци. То е така част от нашата серия Handmade вина, където има доста ръчен труд. Мели се гроздето на ръка и се слага в каци, където се бърка ежедневно, също на ръка. От технолозите, нали? Защото аз вече не съм само аз технолог. И затова така тия вина Handmade са ни особено сантиментални. Влагаме още повече време и усилия, в тях. И е интересно, защото смятаме, че ние също, може да се каже, че бяхме позабравили облика на памида. То е много интересно вино, много подходящо за съвременното развитие на вкусовете, защото тенденцията е за харесване на по-леки плодови вина. Както тук си говорихме, вече и лятно време да се пие така леко охладено, нежно червено вино. Това може да бъде спокойно памида. Става много интересно, с интересни аромати, има черешови и мерлото в случая малко помага за цвета и за структурата на виното. Ще ви кажа, че ние, другото, с което сме популярни от вече доста години, е, че сме органично лозе и произвеждаме биовина. Нашите вина почти всички са етикетирани с лейбъл за органик. По европейските изисквания работим, регламенти, като за нас най-важно беше да направим лозето такова. Първоначалното засадените лозя бяха отглеждани конвенционално, т.е. с всички стандартни процедури по пръскания, обработки, както в годините са ни съветвали. В един момент обаче решихме, че е по-важно за нас да обърнем внимание на мястото на земята, на хората, изобщо на това какво се случва в лозето. И започнахме този процес на конверсия, който трае около 3 години. След това получихме сертификат за биолозе и от тогава продължаваме да го правим. Видяхме резултатите, видяхме как животинския свят се възроди в лозята. Това, което за мен лично беше много интересно и навсякъде ми е много приятно да го споделям. Напълниха се лозята с зайци, таралежи, змии, което е по-неприятното. Но общо взето всяка вечер, като си тръгваме сега, пресичат зайчета пътя, преди време не беше така. И това нас много ни радва и затова смятаме, че има смисъл да бъде така. Това по принцип биологичното отглеждане на лозята не е свързано с някакви много тежки конкретни рестрикции при самото производство на вината, за да бъдат био. Там се спазват по-ниски дози на сулфитиране, определени биологични дрожжи се използват и общо взето някакви стандартни добавки понякога са ограничени, да кажем храни за дрожжи или нещо такова, самите обработки на вината за бистрене, но като цяло няма нещо фрапантно различно в производството на виното.
Сега памид с мерло, класика. Памида също ферментирал без добавка на дрожджи, с натуралната микрофлора от гроздето. Памида ферментира в каци, такива 220 литрови, както от бъчви, размера на стандартните малки бъчви, които са отворени отгоре. И с джибрите стои няколко дена, за да може да екстрахираме максимално, защото памида е по-малко потенциал има като цвят, като фенолна запасеност, като структура. Да екстрахираме максимално каквото можем, като започне ферментацията. Нали? Защото като започне натрупване на алкохол, започва и по-добра екстракция от джибрите. И след това обаче, след първите, да кажем, 4-5 дена ферментация, отделяме почти всички джибри, за да може да доферментира само като сок, за да не огробяваме пък прекалено, защото в годините, които тук вече 4-5 години работим така с памида, видях, че има една горчевина, която се получава. Тя малко понякога излиза и в аромата, понякога и в вкуса. И затова трябва много деликатно с джибрите да се работи. И след това утилираме една част като памид, защото това ни е целта основната. Но пък в друга правим и нещо, което смятаме, че по-масово ще се хареса. Това е аериране, за да може да протече ферментацията на дрождите и да се потопи шапката. Нали, особено първите дни, когато е с джибрите, е много важно да бъде редовно, защото джибрите излизат на повърхността, те изсъхват, една твърда маса от зърна става и няма разбиване и почва да се вмирисва лошо. Особено когато е естествена, нали, дива такава ферментация, е много важно да се поддържа процеса по този начин. И влагаме и нашата енергия, нали? Това сега не може да го изключим, защото винаги, особено важно, винаги в добро настроение се бъркат каците. Да. След ферментацията имаме така известно време, оставяме да се избистри виното и след това купажираме с мерло. Според реколтата, нали, в момента как са вината ни хареса, но между 10 и 20% обикновено. Сега това е 23-та реколта, мисля, че тук е 20%. Точно. Да. Нали, Дени е фотограф. Супер. Тя много добра също. Как да събера малко тишината. За да кажа няколко думи и ще ви оставя повече време, защото това вино нали, е доста младо още. Вие вече го опитахте, предполагам. Сега това е маврут, чист маврут, направен без почти никаква намеса от наша страна, нали, като изключим меленето, нали, местенето, ферментацията, контрола на ферментацията автоматичен, но е с спонтанна ферментация, без добавки, без сулфити, никакви, само по време на нито на гроздето, нито на виното, само преди бутилиране вече накрая. Като това е 23-та реколта, втората реколта, вторият ни опит за такова вино, нали, вече в по-голям обем. 22-та беше първият ни експеримент, беше сполучлив, затова увеличихме обема, получи се. Тук, понеже виждате точно този характер на мавруда, който ви говорих, малко е дивичък, малко е неопитомен още, което примерно в вина, като тези отлежавали в бъчви, нали, там се опитомява с дъб, да кажем. Тук има нужда просто от време. Когато се отвори, предполагам, че има нужда от аерация в чашата и се отваря много по-богат аромат от виното. На здраве! На здраве! Това е
е нашата резерва Маврут 2019 реколта, отколкото примерно миналата година на Дивино, когато беше класирано в топ 10, да кажем. Сега обаче от 21 е бутилирано виното, вече 4 години е в бутилка. Много добре отлежава в бутилката. Резерва Маврут ферментира в иноксови резервоари. Класическа технология с ферментация с джибрите поне 7 дена. И след това виното влиза в бъчви за малолактична ферментация и след това отлежава още 1 година в второ и трето зареждане бъчви. След това правим една от най-сложните задачи в моята работа, да опитам всяка една бъчва по-отделно от партидата, за да подберем подходящите, да приготвим виното, бутилираме, значи поне година и половина-2 трябва да стои в бутилката преди да го изкараме на пазара. В случая, както ви казах, значи миналата аз имам преди 23-та беше, вече бяха минали 2 години, но смятам, че беше още рано. Но тази година вече е в много по-добро състояние, добре развито, балансирано, ароматите са много хармонични и вкусът е много приятен, с подкрепен от дъба. Надявам се да ви хареса. Сега, последното вино е виница, нашата емблема, така да го кажем. Най-популярното, най-добре продаваното вино и най-успешното. Това е Маврут, сушен в касетки около 2 месеца. Набрано преди технологичната зрялост, малко по-рано, отколкото обикновено. Подредено в касетки по 2-3 кг и наредени на палети, сушат се под един покрив, под един навес. Между месец и половина и 3 може, в зависимост от климата в момента, есента каква е, топла ли е, суха ли е, влажна ли е. Обикновено там на нашия хълм използваме наличие и малко ветровито. Този процес обикновено протича за около 2 месеца. Губи се 30% от теглото на гроздето и то започва да стафидира реално. След това го преработваме, винифицираме пак класически. То е доста сухо и сока е малко. Затова така процесите и самото приемане на гроздето доста по-внимателно и бавно влиза, защото сухо върви трудно. Ферментира малко по-бавно, защото средата е по-тежка, по-концентрирана. Това бавно и плавно ферментиране довежда до доста добра концентрация на вкуса. След това екстракция. Значи ферментацията е около 10 дена. Принцип е между 5 и 7 дни. Тук да кажем, че е почти двойно. По-дълга алкохолната ферментация. След това отделяме от джибрите и млечно-кисела ферментация отново в бъчви. В нови бъчви. За виница използваме само нови бъчви. Поне 14 месеца, пак зависи от реколтата, от самото вино, потенциала, който има гроздето, но между 14 и 18 месеца така са ни повечето реколти. Виница, това е името на селото, което се намира срещу избата. Оттам са корените на семейство Костадинови, всъщност собствениците на избата. Използваме български дъб. Не знам дали всички разбраха, защото от много места питаха. Дъбът е странджански. Вече производителите са различни. Има няколко производители на различни места. Вече и около Пловдив има. Последните години работим и с тях. Там са ни по-наблизо. Във Врачеш предишните години там има няколко производителя само в това село. Така че сме изпробвали различни. Първите години само с 225 литрови бъчви работихме, но вече от
4-5 години работим и с 500 литрови бъчви. Специално за това вино смятаме, че е добре, защото там развитието става по-бавно. Тук целта ни е да влезем в темпото на едно сериозно вино, да отлежава бавно и дълго и да формира максимума от себе си в най-добрия вид. Сега това вино може би е рано, нали, за пиене. Още има време, докато се балансира съвсем, но може да усетите концентрацията на ароматите, вкуса, този презрял вкус, който има в стафидиралото грозде. На здраве! В интернет може да намерите в нашия сайт контакти. Предварителна заявка, посрещаме и групи за дегустация. Също правим работилнички за хляб от лимец. Правим и такива също за групи работилнички за купажиране на вино, които може всеки да си направи собствен купаж от 2-3 вина и да си бутилира бутилка, да си отнесе за вкъщи. Така, това са някои от новите неща, които правим. Просто да сте информирани. Заповядайте.